Ето вижте работите, които взех. Ето, на възстановяване. И да, аз... Така, нощно зрение, възстановяването и диаманти. И меч. Така, Fantasy Gaming се казва сервера. Да, и аз нещо ми се прецаква това. Клавиатурата. Да, и интернета, и не мога да влизам в сървъри и да пиша в Клавиатурата е за това. За писането. И да, аз снимам само тази кев, защото, нали, след малко може да ми се оправи там интернета и другите неща. И да, аз ще снимам много кратък клип и ти трябва да снимаш много кратък, защото... Не, аз ще оцелявам. Ама Стоиле, и на теб ще се прецака това. Не, няма. Ами, виж, същата работа като моите. Аз нямам към 10 минути един клип. Да, защото само 10 можеш. Не, Не можеш само 10, защото не си с регистрираната версия. не, купена съм. Ох, чете са малко. Warp, Survival. Ти можеш само 10 или максимум 15 минути да снимаш. Не, 10 може. Максимум. Да, май 10. Да, ето ми е къща с един приятел, той е строил. Днес се запознахме. Така че. И да, аз сега искам да ви покажа Чухте малко. един много добър експеримент. Само дали ще стане. Exit. Знаете, че когато нали, тази ресторан ще започне в TNT-то, такова. Така, слагате един ресторан и взимате метало и го слагате горе-долу. Да. Ето тук. И слагате TNT. Знаете, че то е като тези леките блокчета, например като гравела и другите, и салсандъл. И да, когато сложите така. Знаете, че лагин. И само да кажа, че когато сега бутне ще се върна. TNT-то, то може да се запали, защото е добре тотално торче. Ето. Виждате, че се запалва. Да. И днеска ще... Пак съм тук. Да, аз днеска само ще проботавам за TNT-то и рестовам там нещата. Да. Имаше едно като капанче Да, или както го наричате. Когато сложите така. Survival. Така. Добре, на къде ще наспална? И слагате. Хора, изчакайте малко, но леко малък бък. Не бък ми, объркване. Къде е Къде се бълва? И когато сложите най-вече стрелите. Екзит. Знаете, че лагинам. И да, това е това. Виждате, че... Не тук, не тук. Ще използваме Тук. Мисля, че не. Ето, виждате, че стреля. И да, това беше първото за TNT. И да, може някой да не знаят, но когато има и пак рестон блок, може TNT-то да се запали.
Може някой да не го знае. Също раз. Защото това е направено като От Redstone. Да, То е от Redstone. направено от Redstone. И може, Извинете. както Redstone, той че е направил от Redstone и това от Redstone, значи това може да се запалва. Извинете, но имам кръв на ръката. И да, както виждате, предишния епизод се опитах да направя нещо тук с Redstone нещата. И да, може някой да не знаят, но това действа, например, когато го... Чакайте малко, сега ще се върна. Когато го вземете и, например, Redstone ви е, да кажем, много дълъг. Пак съм тук. Здрасти. Добре. Това Имаме едно бутало. Това ще е от първи епизод. Как се свързваме? И довиждане. Виждате, Чао. че не идва в връзката, а когато сложим хора и го и пак това не се не знам, но така може да се получава. Може да от версията или от другите неща да не се получава. Но аз съм го гледал от клипчета и знам, че това може да стане. Повярвайте ми. И да, това беше третото. И сега за финал. Това може при някои апдейти, версии или там неща да не се случва. Виждате, че когато рестане, ето не може. Когато се е тука, рестане се продължава. И да, аз съм направил такова. Виждате, че не може да се измъкнете, защото нещо не знам, като капаните в PvP арената там да слагат. Не, защото това няма едно пространство блок. Няма един свободен блок. Когато има Слаб. да се минава. Не може. Когато има цял блок, Да кажа ли нещо? Когато има, например, не пълни блокове, ами половин, например, фенсове, стълби или такива работи, на чест, той може да се отваря, но ако сложите един блок, той не може да се отваря. И да, аз ще спирам моя клип. Аз го спрях. Това ще бъде от мен. Благодарите ми, гледате, може да се абонирате за мен или да дадете лайк. И аре, чао!